Здравейте, бързко включване от Шумен. Всичко е наред, тъпите хора ме търсят, но ще хванат Мекия. Ето там има двама, идват да ме снимат. И почвам да бягам, бате фан. Сине, сега искам да чуеш любимата ми група Молец. Дядо, давай 3 бири и оркестъра да свири. Дядо, става ли салама на тези години? Важното е джоба да е пълен. Аз съм набор 5-3 и си плюща 0,8, добре ли е? Пазете се от избягалата пантера. Да ти еба майката! Кажете ми какво прави по цял ден един столетник като вас? Ходя до центъра да гледам задници. Пумата няма да умре като мишка в някой зоопарк. Къде сте, бе, страхливци в униформи? Настрахте ли се? Какво мислиш за приемането на еврото в България? Ще станем по-бедни, пенсията ми няма да стига за хляб, кебабчета, лютеница и презервативи за забавление с жена ми. Хляба струваше 5 стотинки, сега ще струва 5 евро, унищожиха ни икономиката. Сегашното ни правителство се подиграва с нас. По бай Тошово време беше по-добре. Момче, че ще ни го турат отзад без омазнител. Какъв съвет ще дадете на младото поколение, което пие алкохол? Да не забравят да слагат салата след него. Кажете, бай Пешо, коя е тайната ви? Като бях млад, оправих една коза. Не, тайната на дълголетието. Само здравословна храна. Бабо, изпитвала ли си истинска любов? Да, млади момко, спомням си първия път с мъжа ми. Минджата ми още има белеки до днес, толкова беше хубаво. Как е на слънчака? Снощи в Габана поръчахме шотове за 50 лева. Дойде сметката 350, оказа се, че сме поръчали и сервитьорката. Какво мислите за магистралите в България? Ладата все се разваля. Трябва да я карам с колелото до село, трябва да я сложа в ремаркето. Не знам, момче, ГЕРБ ми предложиха кебабчи и 50 лева и гласувах за тях, всяка каруцата ми се чупи на всеки ъгъл. Трагично е, бабата я возя навсякъде, откакто забогатях, но ако не слуша, ще я возя с каруцата да види тежкия живот. Не може да се минава, навсякъде карам с трактора, до рай на стриптиз клуб като ходя. Бабо, защо младите избягаха от България? Защо? Защото циганите отидоха в Германия да цоцат помощите за 15 си деца. Завършихте университета, какво ще правите сега? Супер! Вече ще мога да работя като маникюристка. Много съм здрав, бе. Вече почва да ми става грозно. Ела, бате краси, да ти пипа рохкото яйчице. Да не изпоменавам името, от Пернике. Илонка се казва. Ние сме за еврото всички медии, защото вземаме милиони. Да го духат бедните. Как беше животът преди и как е сега? Преди ми ставаше, ама сега вече не. Как сте днес? Как е внучката? Как да е, внучката е, метнала се на мен. Обича по 2-3 бананя на ден. Ама млада е, сега е времето. Да ви попитам какво мислите за положението, в което се намира България? Честно ти кажа, като кура ми е. Не става. Дядо, на 70 години сте, а сте толкова жизнен. Каква е тайната? Тайната е, че алкохолът убива бактериите. Аз съм почти стерилен отвътре. Най-важният урок в живота? На живота му ебах майката още преди да се родиш. Дядо, какво бихте казали на младите днес? Да не стават будали като мене и да пият по-малко. Ама айде, живи да сме. Кой ви научи да плувате? Никой. Аз се научих, докато гоних гащите си по Дунав. Дядо, ако сложиш гумичка на този бастун, няма да се пързаля. Твоят баща трябваше да я сложи тая гумичка много отдавна.
Майка им да еба и буклуци, искат само да ни оберат. Не се ядосвай, бабо. Ще се оправят нещата. Сине мой, забрави за изпита в университета. Занимавай се с политика и забогатявай. Добре, татко. Да почна да гледам видеа как се краде от народа. Защо карате мотор, бабо? Защото съм по-бърза от смъртта, момче. Здравейте, пак е Танос, втора част в Пловдив. Бях в Бушидо, само яки путки вътре. Какво става, майна? Намерих в гаража на Певски този звяр. Оказа се, че тук сме две звяра. Сега ще го видим как върви. Бате, това много върви, бе! Певки знае какво да взима. След малко съм на жълтите павета някоя змия да качим. Какво става, майна? Тук сме с братята, бащата на извика да покаже някакъв урок тук с тия пръчки. Тотално го е загубил. Какво мислите за избягалата черна котка? Мръсницата, кой знае с кой се забавлява по улиците. Все нещо ще направи да ни развали деня. Шибана да е котката му. В споровете с жена ти кой е прав? Ако тя е права, тя е права. Ако аз съм прав, пак тя е права. Някакви полицаи ме търсят тук. И не знам, че и го дирят. Маняците казаха дай 2 лева, батко. Аз им казах думкайте се отзад и гледай се как почвам да бегам, бате. Ела, няма те бия. И запомнете. Ебеш, не ебеш, не ебета, на кура времето минава. Айде, карай, бе, че да не ти покажа как влиза сух отзад. Здравейте, извинете, но просто не мога да не попитам. Вау, как постигнахте такава физика? Просто невероятно. Абе, само на хляб я наболи. Мераба. О, сори, извинете. Не искам да използвам европари. Искам да запазя българския лев. Жоро Игнатов съм. Тук съм да не правя скандал. Бабе, вярно ли е, че сте преспали с цялото село? Майни се от тук с този телевизор. С телевизор ли ще ме плашите, бе? Коя е по-опасна? Жената или морето? Жената. Морето поне не ти чете съобщенията. Мъж от Враца почина по време на секс. Лелю, как точно почина чичото? Правихме оная работа и почна да пъшка, мислех, че иде, а той си... Има ли нещо, което ви разстройва много в живота? Да. Що като пия ракия съм алкохолик, а като пия фанта никой не казва, че съм фантастичен. Здравейте, господине. Завинаги ли смятате да останете в България? Ще кажа само хас мукар, госпожо, и ще замълча. Очаквате ли скоро да бъде поправа на улицата? Ние спряхме да чакаме, братко. Вече ги използваме за басейни. Хей, не пръскай тук, с нови джапанки съм.